и зад някакви пичове. Да. Може да закарате до тук в Кичука. Моля ви, родителите ни чакат. Не, там в Кичука на Калфанда. Не, в Коматево. Да, в Коматево. Моля ви. Къде трябва ви закарам? В Коматево. Сигурни ли сте? Да. Ай, ми дадете някой ваш родител да го чуе, защото... Но нямам телефон. И къде са вашите? Ми вкъщи се ни чакат. И как така нямаш телефон, бе? Ми нямам телефон. И къде е това? Там ще ви покажа, моля. Къде спират рейсовете? Стримваш ли? Да. Да, бе. Да, стримвам. Кажи сега къде ви карам. Към сега ще ти покажем. Искате да се видите ли? Да. Ай, ето. Чай да... Да, мамо. Идвам. Дай, може ли да... Ето един човек иска да ти кай нещо, той ще ме закара. Дай. Ето. Няма телефон. Здравейте, вие ли сте майката им? Да бе, ми да чуя някой родител все пак, защото ме моли да го докарам тук до Коматево, че са в Кичука. Мисли негов приятел.